Тук има една малка зала или малка ниша. Преди време е била по-красива, отколкото е сега. От години е наречена свлачището, тъй като постоянно се свличат земни маси и постепенно скриват това, което е изникнало от земята. Тук искам да ви обърна внимание на тавана. Висулките тук са снежно-бели, но в пещерата има стотици хиляди висулки от снежно-бели до тъмно-кафеви, съобразно минералите, които са се процеждали през различните геологични епохи. За мен таваните на пещерата са сред най-красивите неща в нея, така че докато вървите по пътеката, от време на време поглеждайте и нагоре. Гледай тук. Тръгнала наляво. Тук реката все още само се чува. Не се вижда, тъй като се е прокопала много голям дълбок каньон. След малко ще я видите вляво, след това ще я видите вдясно, преди да я видите съвсем добре.
вече долу в ляво, рекичката се вижда. Това също е реката, тук изглежда неподвижна, бързите показва, че се движи. Надолу в ляво реката се вижда. След малко ще я видите и в дясно по-надълбоко. Завоя, погледнете надясно, надолу и назад и ще видите по-надълбоко реката, а по-нататък ще видите и още по-добре. Това там долу, там се виждат и вълни има. Това е вече по-пълноводна подземната река. Това също е реката. Тук не се вижда, че се движи водата, но тя се пътува надолу. Има едно образование, наречено орела. Това е клюна на орела, окото на орела, крилото на орела. Цялата тази композиция, наречена орела. Ето е водичката. Майко мила, колко е красиво. Тук на завоя има една малка фигурка, наречена зайка, лице, уши, ръце. Някой го е стреснал този заек, но по-интересното е, че когато се погледне от обратната страна, се вижда нещо различно. И най-често споменаваната версия е вълк, който вие към луната. Втората версия е акула. Миналата пролет някой каза ръкавица с един пръст. Всеки може да си измисли собствена версия.
Лампионите отгоре. Същия път ли са? Защото удар с него, не се умори да му кажем. Да, същия път. Не се връща вече. Добре. Те са и високите, те са много тези. Това е голямата или тронната зала. Горе има един дворец, вляво има един трон, затова е наречена тронната зала. Още нещо да покажа. Това е този сталактит, който според спелеолози е уникален за българските пещери. Виждате по какво се различава от обикновените ясно изразени хоризонтални наслоявания. Не е ясен точно начина, по който се е получил, но, както ви казах, спелеолози твърдят, че на друго място у нас под земята не може да се види такова образование. Това е края на туристическия маршрут. Пещерата официално е дълга 2716 метра. Има още неизследвани галерии. Пътя, който минахте до тук е 800 метра без малко. Един от най-дългите подземни маршрути. У нас 406 метра е надморската височина на входа. Денивелацията е 16 метра. Пътеката върви между 34 и 50 метра подземната повърхност. Стъпалата до тук са 282. Естествено, толкова ще бъдат и наобратно. 14 вида прилепи населяват пещерата. В последно време се наброяват по 1000-1200 екземпляра. Имаше въпрос защо се казва бисерна или от кога. По принцип е известна като Зандана или големия Зандан, тъй като от другата страна на платото има малък или Дивдядовски Зандан над квартал Дивдядово. Но и двете пещери никога не са били зандани, т.е. затвори. Вие сами се убедихте, че просто пространството не позволява да се ползват за тази цел. Последните години е наречена бисерна с идеята, че когато се осветят капчиците, които формират висулките, светят като бисери, но и тук, но в водната галерия е имало така наречените пещерни бисери, за които са необходими строго определени условия, постоянно течаща вода, така че който преди много време си е взел пещерен бисер от тук, отдавна има само прах в къщи. Това е от мен, но тук нататък, когато решите, тръгвате наобратно, правите снимки без светкавица. Аз съм последен, за да не остане някой в пещерата, защото отварянето е утре в 10 и тогава с напълно. Бягайте за 10 минути да се намъчи.